В последната събота на месец май в Казанлък се събраха 30 клуба от цяла България за 10-тото национално надиграване Тъпан бие хоро се вие, организирано от Народно читалище Жар и Община Казанлък. Площад Севтополис бе изпъстрен от хиляди танцори в различни носии. За юбилейното надиграване бе подредена изложба на фотографии, илюстриращи пъстротата през изминалите 9 години. Участниците бяха приветствани от Дора Петкова и секретаря на Община Казанлък Ваня Иванова. От името на кмета на Община Казанлък и от свое ви име ви приветствам с добре дошли в Казанлък на 114-я празник на розата. От 10 години част от колорита на празника на розата е националното надиграване Тъпан бие хоро се вие. И както вече стана ясно, това е повода да бъде наредена тази изложба, която е запечатала невероятни мигове от вашето представяне. От фотосите е видно, че в дъжд и в пек вие изпълвате мегдана, обединени от общата си любов към народните танци. Бих искала да благодаря на организаторите Народно читалище Жар, които със своя неуморен труд, жар и ентусиазъм продължават да осъществяват това мероприятие, и което, с което дават възможност на всички нас, участници и зрители, да се потопим в магията на народните танци. На всички участници пожелавам успешно представяне и, както виждам, казанлъшката група е много голяма. Нека... Хайде, казанлъки! Началото бе дадено с общи хора, а във втората част всеки от клубовете представяше свое научено хора. Края на втората част и представянето на 30-те клуба започна третата част – любимите хора на клубовете. В тази част и гражданите на Община Казанлък взеха участие. Организаторите получиха специален поздравителен адрес и подаръци от кмета на Община Разлог, град, който се включи с два танцови състава, от които единият общински. По-рано през деня бе даден старта на третото национално надиграване за деца за ръчица. В него взеха участие 10 клуба от страната. Мегданът заради дъжда се оказа сцената, а малките танцори бързо се ориентираха и показаха своето хоро. За първи път в Казанлък надиграването за деца се проведе през 2015 година. В него участие взеха деца от 4 годишна възраст, закърмени с българския фолклор.